Ладно, ребятцы, а ты зеленый друг, вот шерай. Ква? Ебер что? Сак да се исто понала, преплах се пояла, кърники се преплала. Все е убедо, кръсе е спременено, у смисло приходности е усе изгубено. Ебе што? Закай, се е сгодило, превеч гнило, ситуацио е развило. Лахко се, само пример за главо, снупаш, да ти не бо, можгано обрало. Ебе што? Усиен от миена нация, усе е то поквардинарна класификация. Вечка маш кеша, пулси помимбе, че не срезаш побоям, умимбе ни си вреден. Ебе што? Сата бедна правила, тотално се заморила, неч добър га нардила. Позрочила шкода, къс се ѝ поправ не да. Приходна си е до конца зафукана. Ебе што? Видно ме неки долети, фоко без нали, усе от мене стран бежи. Зато къс съм постал, жива неварност, привърни твою стварност, не отнесла обласност. Ебе што? Тотално съм знорил, бист рефлекс на ново влога съм превзел. Ти пиздария сплох не съм причаковал, не пърбран съм остъл, с ден ми лахко ожъл. Ебе што? Ако веч не виж кай бирик, ебе што? Чето ганджа с манка обек, ебе што? Спря за се, уси с му истин брек, ебе што? Ебе што? Ако веч не виж кай бирик, ебе што? Чето ганджа с манка обек, ебе што? Спря за се, уси с му истин брек, ебе што? Бла за еб, кратка пот е от юнака до бедака. Всако приложа свидно замудим, каркол нардим 100% с висим. Ебе што? Негдо мое живение живи, остал е дел мене, моя крив. Видно га послушам, по негови воли се рълнам. Хоча га окрутит, а пак тега яс не знам. Ебе што? За музекар хоче, пърмиро ме пустит. Молча дела, кър се му захоча, кай се дога. Мене не мучи се ен, скуса за море, непрестанно изгублен. Ебе што? За кай ни тко, кокър е бо, тко къздей, упам да не бо. Метенко чакам борши ютри, сгублам упане. Обо съм тим, доганю мигрена. Е, брухане! Не вим, за кай съм скос слезен. Нажган за дет и цело чисто трезен. Не заебавам се, до конца съм ресен. Остал съм сам, призадет и претресен. Ебе што? Мой разум влече на темна стан. Скоро си мислил да съм душил, но болан. Лахва се сам, картун и ненавадно. Сай моя мисли отвайства, же изгиня и отпадно. Ако веч не виж кай бирик, ебе што? Че ти ганджа с манка обек, ебе што? Спря за се, уси с му истин брек, ебе што? Ако веч не виж кай бирик, ебе што? Че ти ганджа с манка обек.